Това е Hisense 55E7 KQ Pro. Да видим какво ни предлага. Истината е, че този модел е подходящ за много повече неща от просто гейминг. Сигурен съм, че ако харесвате филми и сериали, също ще ви допадне. Ако гледате футбол или други спортове, отново имаме чудесно качество на картината, достатъчно голям екран, така че да го сложите във всекидневната, да се разположите, да поканите приятели, да се съберете и да се насладите на каквото изберете да гледате. Размерът на телевизора е 55 инча или 139 см от ъгъл до ъгъл. Естествено имаме 4К резолюция, а ъгълът на видимост е 178 градуса. Какво значи това? Както виждате, в момента съм седнал леко встрани от телевизора, но въпреки това нямам никакъв проблем с това да видя всичко, което се показва на него, не се размиват цветовете, има добра видимост. Тук говорим за QLED панел. Това означава, че цветовете са по-наситени, по-ярък е и генерално изглежда по-добре от стандартните LCD панели. Имаме и богат набор от портове, сред които са цели 4 HDMI порта, 2 USB Type-A, 2 пъти RF, 1 AUX, 1 AV, 1 Ethernet и така нататък. До тук супер, но всеки добър телевизор трябва да поддържа и определени стандарти на картината, за да може това, което гледаме на него, да изглежда максимално добре. За щастие тук имаме цял куп такива. Говоря за HDR, HDR10, HDR10+, HDR10 Plus Adaptive и 4K HDR Immersive. Също така имаме и все по-популярната Quantum Dot технология, така че нищо не ни липсва. Освен това имаме Dolby Vision IQ и Dolby Atmos за звука, както и DTS Virtual X Decoding. Всичко това значи, че имаме страхотна картина, но и не по-малко добър звук. Това е звуковия тест на Hisense 55E7 KQ Pro. За да влезем в гейминг режима, натискаме ето този бутон. Ето така изглежда гейминг режима, гейминг менюто. Както виждате, имаме няколко настройки, които биха могли да подобрят изживяването ни, като FPS режим, яркост, тъмен детайл, пропорции и също така нека не забравяме, че този екран поддържа до 144 Hz скорост на опресняване.